видяхте ли го? Удари камерата, хора! Дай, пак отвори уста! Дай, изяша! Днес ще търсим животното, което изяде 40 см щука. Ще мятам тази подводна камера. Туризъм иска да удари, така че да го види. Язовира е голям, може да се наложи да влезем и с лодка, за да търсим този монстър. А има и още по-големи, които ядат примамки по 30-40 см. Барбар с металния пол. Да започвам! Мястото е наистина уникално. Острови, водорасли от всякъде. Трябва да ги намерим тия зверове и да хванем поре една голяма риба. Водата е кристална, дори от трона се вижда, че е бистро и кристално. Та е хубаво ли? На какво ти удари? Вземи кепа! Абе, не е от малките, човек. Съм с флор. Значи си на ръба. А, не. От малките. Е, не е от най-малките. Браво. Е, супер си, бе. Та изобщо не е от малките рибки. Ама си на ръба с тая цикатка, брат. Явно си искат малки примамки. Саки сказа на всеки 12-13 малки се пада по една голяма. Тая ни е пета. Малка или голяма? Малка. Давай, фани още 13 и да ги почва. Не, какво ти удари? О, правиме шеста и там имаме риба. Его, бако, румен е за тресъл на голден кетча сирито. Много си го обичаш това сирио. Пърк, а? Ловил ли си пърк? Аз чудах, какво не ми пречи на това да... да фащам. А те, кой си ги може, си ги може. Сни почето навътре за нещо, за дребни щуклета, то удари костурче. Ма и аз служих ни боши и фарах костурве. Ема, глътнава на страни сила. Не бе, аз съм я фанал за крилото. Е, цъкът си, то всички риби ги кефи ни бошито. But you saw the giant or no? Or yes, just yes, see? We saw it because when it bites with trolling, it goes at the surface. Yes. Because 2-3 times we see it. Yes. And you saw bite the lure and yes, the, yes, and the metal. The lure and the metal or everything. Like this, 20-30 yes, yes, centimeters. Yes, all inside the mouth. Inside the mouth. Big one, 10 kilo. Because, yeah, 10 kilo fish. 10 plus. Because when they go to the trolling, they go very fast and they take this and they... go like this. Uh-huh, yes. And they take it all inside. Take it all inside. Oh, this is cool to see it on the underwater camera. You catch? Тук са само дребни и водата е мътна. Затова ще се наложи да влеземе с лодка и там да се опитаме да издириме чудовището, което му е прехапало 40 см от повод. Let's go. This is the rod for catfish. Yes, my friend forgot it yesterday. Black cat. It's road for battle. If they didn't eat, yes. Come to the big pool. The Wundu catfish. The strongest catfish. Wundu catfish. Yes. We call it just African yes. catfish. Wundu. And this Jakob is... Wagner also catch. Yes, at the same spot. At the same spot. This is special spot. This is 29 kilo. 29. And yours? 31. 31, you catch big. 31. And this is the best spot on the river. Very, very dangerous. If you go there, no one must know that you go there from the locals. And what are you doing with the demon fish when you catch it? Give it to the village or no? Yes, give it to the village. Do you have teeth? Yes, you have? I will give you teeth. It's legal to take the head? No, nothing is legal there. They take their wives. They take their... their wives? For wives. They take yes. their children for wives. Чакаме един приятел на Сакис, защото в Гърция законът е много интересен за плавателните средства. Нямате право да влизате с нищо, което плува. Без значение. Проходилка, каяк, въобще какво се сетите. Се оказва, че всичко е забранено. Даже онзи ден са изгонили едни хора от понтона, защото и той е бил плуващ. Понтоните са им големи. Много странен закон. Ние сега ще влезем с лодка, защото на Сакис приятела е местен и имат право да влизат само местните от селото. И Сакис ги разбира. Very good reel! Very good reel! Yes. Twin power! This has a lot of marks from teeth. Yes. About... storm. Storm? Yes. Hey, look, when the, and he will take it all. Science. Ще ви преведа през гръцкия риболов. Първо отиваме да си хванеме костури, след това те ще ги заложат с Янис за сом. А това, което виждате там, е пеликан. Сега ще се опитам да ви покажа пеликана. Ето го и пеликана. Very rare bird in Bulgaria. If they come here to the boat, this is why, yes. why they go to the boat. Yes, yes, yes. If we have some fish, we feed them, they come here. Yes, yes. Oh, it's deep.
I'm the jig guy. First cast? No, he didn't put it. With the jig. Cool. Oh, nice. With this jig. First cast with this jig? Yeah. And I also have one bite. I have bites too. They are here. Oh, it's good one? No, they are very small ones. Small ones? So they are not in the bottom. Oh, I catch. Oh, this is big one. Yeah. On the silicones. Oh, it's also small. It's also small. There are very big ones here. Yeah. Хора, хванах на ертериса и ми го изцицаха. Трябва да му сложа още от... Good. Дабо. Его е. Ударила лайф териса. Аз чудам, направо ми го измуках. Харесаха му сосчето, сега ще инжектирам още, за да продължиме да ги ловим. Сакис ги лови на метални, аз ги тупам долу по дъното, обаче как набиват на Rocking Force е направо страшен кеф. Значи тук хора имате дълбочина от силно 10 метра, аз пропадам с 7,5 грама глава и за да не скъсам ще джигвам до лодката. Въпреки че ги дръпнаха там от брега и дойдоха към нас. Сега ще се пробваме да видим дали са били единични бройки. Хоп! I have strike too. Yeah. This is big. Yeah. The same size. Oh, but it's good. So, oh, catch. You catch first and then I. Направо как кърти. Rocking Force просто не е истина. Ето го още един на ертерището. Страшен кеф. Супер рибок. Супер рибички. Точно спортни размери, дето да ви направят кеф на мята. Oh, this is big one. Yes, bigger one. Bigger one. Oh, this one's good. Huh? Yeah. No, it's the same. But yeah, but it fights a lot. Ето, малко по-голям обаче направо кърт. Ловиме ги от 6-7 метра и е страшен кеф и са много борбени костурите. Това място става и за от брега, утре може да дойдем тук или да си ловим големи штуки. Това е връзката с това. Това се вкарва в това и хващате това. Не, не. Пайк? Турна, не, пайк. Пайк? Пайк, yes. Тук що на Саки му преяде кастмастера. Small pike? Yes. I feel a bite immediately. And he cut? Значи нямам мятане без калване, хора. Даже и без извадена риба. Тавам го да потъне и калванетата са ми буквално наспрял. Буквално като спра, заради атрактанта и го взимат. Ето сега като стигне тук до лодката, понеже сме ги събрали. Само да видя, че тук ще ми се образува брада след малко. Като видите такава брада си я оправите, защото при някой каст може да ви се случи случка. Гледайте са, вече е стояло и сега 100% са го потупали. Просто наспрял, само го взима заради атрактанта и го понася. Въпросът е да дойде голям, да е, че го отнесе. Имах удар. Пак удар. They fight like crazy on the white rod. Took the whole silicone. And when the attractants, I don't move it. Put it on the bottom and they swallow. Yes, yeah, I leave it. Again. It's small. They like the golden catch jig. It's small. Ето го костуреца, около 20-25 см са рибките, обаче са адски борбени. Значи Сакис каза, че в момента е слабо, аз нямам празна проводка, разбирате ли, нямам празна проводка без риба, а той казва, че е слабо. Представете си, когато е тяхното силно, казва, че на чепарето се пият по 10 костура. А това си хубави костури, вижте ги по 20-25 см. Искам само видите как изглежда силикона. Направо го със драха, няма да го сменявам до последно. Само ще му сложа малко атрактантче, защото като има атрактант и е долу на дъното, дори го взимат на паузата, го взимат смело и го гълтат целя. This is strong enough? Not so strong. Сега пускаме да тролиме хора. Yes, do not to cut. Before the first. Oh, no, it's okay. Сега отиваме на другото място с костурите. По време на пътуването ще тролиме да видим дали може да хванем някой монстър на камерата и да видим въобще дали следи нещо по камерата. Дори и да не удари, след това ще прегледам записите да видим дали има нещо. Maybe we will catch on the camera how it's follow but not bite. В момента камерата потъва заедно с воблера и вижте тук. Тук точно преди да почне се видя штука, която не тръгна по воблера. Вижте пак връщаме. Потъва камерата, тръгва и в момента в който тръгне се вижда голяма штука. Буквално щехме да и паднем върху главата, хора. Върху главата точно и падна воблера, а беше огромна. Воблерът вече е във водата, играе сега, очакваме звяра.
може да ни отнеме часове, цял ден ще въртим, но ще хванем това, което искаме да хванем. О, ето я, ето я, ето я! Върви зад него, върви зад него! Да, да, да! Удар! Имаме удар! Имаме удар на штука! Обаче не удари на камерата. Смолан. Е, 2-3 кило is good. Хора, направихме тролинка тук. Колко е дълбока? How deep is here? 30 метра, 40 метра. 30-40 метра е дълбочината и удари на 5-6 метра. Тия штуки стоят отгоре. Лудница. Жалко, че не удари на камерата да видим удара, но Smaller. И това е добре. Now it's tired, it's coming like... It's tired, yes. So it's smaller. Do you have net or... Ah, no, never. Never? Mame! We lose it, it's small one. Oh no, it's good. For trolling it's the smallest. It's the smallest for trolling. 75. This is the perfect lure, yes? Ето я штука към кило и половина, две. The smallest, with trolling we don't cut the size. It's good. 1 kilo, kilo and a half. It's good pike. Release it? Yes. Ой, как изкочи. One two hundred Peterson strike. Това беше бърз удар на тролинга. Нямаше и 3 минути тролене и му удари. Но да видим на камерата какво ще се види. Това е интересно. Пак е зад него. Виждате ли? Ето я. Върви. Отказа се, за съжаление. Излиза отдолу. Оп, чукна го съвсем леко. Пак. Отдалечи се. Идва. Не, отказа се. Това е нечовешко да гледате штуките под водата. Направо откача. Настръхвам целия, ви казвам. Само като гледам какво се случва. Това беше удар първо на камерата и после на воблера. Сега пак повтори воблера. Това трябва да го видим отново. Ето вижте воблера как вибрира. Изведнъж блъсък не в воблера, ами в камерата. Удар на камерата и след това веднага в воблера. Двоен удар. Двоен страйк, закачи се леко и след това се откачи. Проследяване са. Ето го проследяването. Виждате. Тръгва и спира. Все едно им е бързо. Може би тук един твич и ще откачат. All the time bites. Look. Look the rod tip. Взеха го от дъното, хора. Направо го оставих. Oh, давайте. Big? No. 25 см. 20 см. Yeah. Да видите колко сигурно калване удря. Директно в устата. Ай, чао, пич. Under the boat. Under the boat? Yes. Because of the rod is light. It's good. No. 20 см, same size. Yes. Ай, още един. Big one. Yes, I think this is bigger. Little bit bigger and good fighter. Направо го направиха пастет този силикон. Искам само да видите какво го направиха стана на гума. Артерис. Under the boat, this is bigger. Have boot lure on the bottom, they strike immediately. Пробвам с Magne Beriusа, хора. 20 санта примамка, да видим какво ще се случи. Той влиза надълбоко, така че би трябвало да стане работата с тролинг на него. На голяма штука. Другата примамка, тоя воблер казаха, че има ловист. Опит се охапя! Оп, втори път, трети път, виждате штуката как е нахапана, чакайте. Спираме на пауза. Тук, майко, штуката е ръпната от гигант. Виждате тук за какво става на въпрос. Штуката е изядена, хора, невероятно. Виждате отзад как е разкъсана. Тези штуки на тролинг сак изказа, че между 2 и 3 кила са най-малките, ние и такива ловихме. Представете си това животно от тая захапка какво го е разправо. Виждате, че и по устата е разпрана, тая штука е сглъфана цялата и се опитала да избяга. Гледайте, продължава си атаката, продължава, тръгва към камерата, гони камерата. Вижте, разбита я цялата уста. Продължава да следи, сега не гони, сега наравно с воблера и се опитва да изяде камерата. Опита се да хапне камерата пак. Не човешко. Дай, пак отвори уста. Изяша. Дано не се откаже, да... Изостана назад. Връща се. Връща се, следи го.
Удари на Сакис на въицата. Мога е страх да ми даде на мене тая примамка. Скача с Бигон, Бигон! Сакис, докато си говори по телефона, аз да му извада рибата. Скочи, мисля, че около 2 кила тая риба. Явно, че харесват повече другата примамка. Хубава риба, ей то, Twin Power направо не ги дава да мръдне. Чайте, не я карам да скача. Не, не, не е голям. Смол! Смол! Та е още по-малка от другата хора. Отново се хвана този път на червената примамка, която е зене. Ми върви на тролинг. Предполагам, че се плашат от камерата. Заради това не атакуват. Сакис, you are better fisherman with this lure, with the other. Maybe want, they are afraid about want, the camera. I want to see the camera. Yes. Maybe some follow. Good. Oh, this is good. Same size. Little bit fatter. За бенцата обаче са такива по кило и 2-300. Beautiful pike. Това видяхте ли го? Удари камерата, хора! Невероятно! Повторение, повторение! Невероятно! Удари камерата, не удари бъгнера, удари камерата! Уу, това беше гигант! Това може би е гигантската штука, която търсим и която искаме да хванем. Бу, това сравнение с миналата беше четвърна. Това може би беше 7-8 кила, ако не и десетка. Гледайте, гледайте какво прасе е, майко мило! Хванахме голямата. О! Бигон! Опа, хванахме голяма, щом взима аванса на я влачи. Най-накрая ударихме една. Now it's tired. It's tired? Yes, but it's still a little bit heavy. It's a big one. Not big one, but better than the others. И каче е по-добра от другите. Не е голямата, не е голямото чудовище, което търсим, но е по-голяма от другите, които извадихме до момента. Явно, че просто камерата ги притеснява, затова не удрят на моята въдица или съм си кръг този зли. Едно от двете ще по-вероятно да е второто. Интересно е, че тролиме и там където тролиме са 30-40 метра. Оооо, huge one! No, it's a monster. It's very huge. На едната кука се е хванала сам. Само на ръбчето се е хванала, за да успеем да я извадим. Вижте как е. Удрят я сканджата през устата. Интересен начин на бадене на штука, обаче е огромно. Това е звяра, за който сме дошли. Гледайте сега как се кепчоса. Ти пиеш ли? Аз така фиш лайк дис. Трябва такива да фащам. How many? 5 кило? 4 килос. Very big fish. Е, сега скочи огромен шаран, точно докато снимахме гигантската штука. Това така не бях виждал да се кепчосват штуки. Вижте колко е голяма. Някъде към 80-90 см, по-скоро е 80-ка. Обаче не бях виждал с канджа да я, с канджа да се кепчосва, трябваше да си взема кепа. Супер штука. Сакис каза, че тия са малките. Рибата, която търсим, това, което обясни Сакис, че рибата, която търсим е поне два пъти по-голяма от тази штука. Значи нещо към 10-10 плюс килограма, да се надяваме, че ще удари. Обаче не искат да удрят на камерата, поне дано имаме проследяване на гигант, защото аз нямам дори и удар на тролинг. Докато Сакис вече извади 4 риби. Good one! Unhooked. Тук още имахме удари, се откачи първата, която се откача, иначе всичките са вътре. Тролинг на штуки. За първи път присъствам на такова събитие. Но клиповете изискват жертви. Вместо да седе и да си лова штука след штука при другите, заради вас влезнах да троля, за да видим бруталните подводни кадри. Още един удар на Сакис на въдицата. Та, it's good? No. Small one? Не, you never know with trolling. Значи направо ще му гръмне въдицата, хора. Ама не дърпа аванс, така че си мисля, че няма да е така голямо, товато извадихме преди малко. А тук беше 50 метра. 50 meters here. 50 meters here. Какво правят тия штуки на 7-8 метра на повърхността? А, тая е малка. А, не е малка. Good, good. 2-3 kilos. Be careful. Oh, it's gone. Откачи се тая. Напили в сероса. Хубава риба. Тая беше към 2-3 кила. Follow. It's follow.
Удари на камерата, значи ще имаме удар на камерата, удари. Значи не е от камерата, хора, от мене. Watch it very well, but it looks like strike and follow strike again. Strike again. You will see it on the camera. I think it's not something else. But it bites two times, a little bit. One time, two times. Yes. Oh, I hope we saw this. Накрая се приближихме към брега и сега ще мятаме с примамки от брега. Правиме кастове да провериме тук за големи щуки в този залив, дано да има нещо. Въпреки че Саки се съмнява, понеже казва, че още много, много рано да са по заливите рибите. Нямаше никакви щуки, но успях да ги убеда да отидем пак при костурите. Лично на мен костурите най-много ме изкефиха. Тролинга не е за мене и сега отиваме на костури. Ще има джиджикас. Ще има пак шприцми, шприцми. The handmade soap. Yes, yes. Handmade. Yes, only handmade soap. Yes, yes, yes. Първата штука на тролинг, даже го имам на запис, защото не съм спирал камерата да записам. Не знам дали е добра, ама с насак извъдит пин парчето ще ги разцепи. Ама е на 1%, ама не е голям. It's not big one. Някъде около 2 кг. На всяки звъдицата не мога да я преценя колко е, ама прави някакви тласъци. Явно не е от мене, от камерата е, хора. Small one, small one. Малка и вече се върти. Small one, small one. Not so small. Small one, small one, 2-3 кила. Първата ми штука на тролинг в живота. Хубава штука. Другата дете я фанах, всеки изговореше по телефона и ми даде въдицата си. Е, това са малките на тролинг. Видяхте голямата какъв звяр. Хубавото, хора, е, че имаме на камерата удар. Дали се е видял, дали не е, ще разберете вие, аз се още не знам. Аре, хора, пускаме това хубав штукендър. Жалко, че ги няма ти от брега, иначе щеше да е страшен кеф. Избяга с 300. Интересното е, че всички другите ги пускат малките, а голямата си я прибраха до вечера за ципур. Казват, че штуките тук били адски вкусни на това, но повечето пуснахме вече. Хванахме 6 штуки до момента на тролинг. Тръпката, хора, това ми е първият тролинг за штука. Сега си хванах първата штука, въдицата ми беше в ръцете и удара. Дед се вика, едно щукле 200 грама, като тия дето хващахме сутринта, щеше ми е по-кеф от брега. Някакси по-готино ми е усещане. Тролинга баш не е за мен. Аз и преди съм го виждал при морския риболов. Съм се убедил, че не е моя спорт, но пак е забавно и за да хванем голяма риба, така 10 кг плюс, това е начина и да хванем страйкове на камерата. Иначе нон-стоп трябва да я мятаме. Надявам се и да имате готини кадри, които да видите. И ви очакват все повече интересни видеа с тая камера, така че се абонирайте, за да видим рибите под вода. Ай! Имаме за пъркс. Втори удар. Same size from the camera. Е там се влачи. Yes, it's on the surface. It's not big. Значи си от камерата, хора, въобще не ще да я. А вижте къде удари. It smells in cow shit. Yes. Pig. Bye, ай. So my boots are not some shit, it's pigs. The place here is called the pigs. Yeah, the pigs. Yes, yes, yes. What? It's pike? Yeah, small one, small tire. Okay, как им викат на тия риби, дат ние се радваме малки. Това си е... It's big! It's good. Oh! О, джампове патице, биг ван. I have it on the camera. 3 kilos. Yes, 3 kilos. Страшен кеф, това беше хубавата риба. Put? No. Let's go fast. Okay. Maybe we have 10 minutes for the perk. Отиваме за костурите, хванах си аз голямата, не исках да я вкарвам в лодката, за да не ни набучи. Защото видях такви скоци правеше, обаче да надиеме. Хванах и една тройка, хванахме и голяма, надявам се да имаме видеята, но определено камерата ги плаши. Тая камера си ги плаши и това е. Та камера скерден.
They are here. Директно с фиша с голямата глава ги почнах. Опа! Нямаме много време, затова сложих фиша с най-тежката глава, която имам и направо да пропадам на дъното директно. Защото от другите джиглавички имам 7.5, а тая майки нещата се случват много по-бързо. On the bottom, yes. Yes. But it's... They are a lot of them. Големи топалки. Е, тия глави ще тествам, защото 100% ще слизат много бързо. Много интересни глави на хайбуса. Куката е извън тялото на силикона, както виждате. Вижте. Извън тялото на силикона. Силикона е надупчен на една кука и го държи, дано не ми го изядат. Още пропада. Гол, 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 гол. Аре, още не мога да пропадна ли? Yes, here. Here is the bottom, the bait fish. Yes. And perk hand inside the bait fish. Yes. Sure. Put it down on the bottom. Mm. Ето го най-големия на метален джик. Да, ето мен и байт да. Yes, yes, yes. When it bites, you wait 2-3 seconds to put it on his mouth. Like this. На фишовицата. Good one. It's fatty perch. На 12 грамовата фишовица. Сакис ги разпука. Е, тук в този залив са се набили хора. Яко. Хайде, сега ги почвам. Ех, друго си е риболова на костурчета. С Rocking Force направо страшен кеф. Оу, хит! Това го имам и на камерата. Small one. Направо ги разбиваме, чайте, ще сложа розов. И ще го напълна. You gave me good lure. Good lure, I told you. Всеки ги пука на розета съм му дал. Само малко като им забай. Аре. Ертерис бай розе. Хоп. It's very small. Его ертеришчето. Направо го гълтат гърлото него. Пичове, силно като се появи това видео, ертериса ще е свършил тотално, понеже след предишното се изхарчиха всичките пакети. Спринцовки има, но ертериси няма. Его и в момента кълве. Но спокойно поръчил съм, би трябвало до месец да дойдат. Поръчил съм абсолютно всички количества, които имат в Япония, защото те имаха малко. Поръчах абсолютно всичкото количество, което имах, така че ще има за всички, може би след около месец-два, а вече може да са пристигнали, така че проверете на линковете долу. Надявам се видеото да ви е харесало и останете, защото следващия път продължаваме. И не забравяйте да се абонирате за още такива яки видеа. И не забравяйте, че ще дойдем пак след месец-два да търсим големия монстър, който е изял на Сакис повода, т.е. штуката 10+. Ай!